На коя какво ще го правиш? Програмата на книжка. В смисъл, как програмата? В смисъл, няма да е на Алметал. Али, мърдиш ме сега да го качам. Нищо, тя аз малко по-смотана мечтата. Тя винаги е балансирана. Това е машината. Как ще е смотана? Аз мисля, че тя е най-добра за минерализирана. По-рязко. Седло. Само искам. Чакай да копираме настройки. Настройки. Явно, че не прави. Тук Те няма никой. Аз пробвам. Кой е това сега? Това е на дивкал, на много тежко като е. Сигурно обучение. А то не е чак толкова... Не, ама викам да пробвам сега. Дали има разлика? Гледам сега кой ще покаже слаби резултати. Дойдеха вече журналисти от медиите. Ще има филм за него. Ще има филм за него. Който Че натискайте. който най-слабо се представи. Да подаваме това камънче. Ще извиняваш. Моля, направо вземе един сатър. Това малко. И кое слаби резултати? Так и у морето. Тук поне е удобно. Викаш на ръке. Тото и работи като чипи. Да. Сигнала на 45 ли беше? На 45. Я дръпни на дълбокото да реша за градуса. 45 градуса. Е тук на по-дълбокото остави да реша паща. О, дигай, нагоре, дигай. Тя по-надълбоко по-добре хваща. Не, аз тук заради това не мога да ми махна като хората. Не. Тя плитко там бе, за куда я слагам на тази? Не, тя е по-само. Това не е плитка машина, за това не ги хваща. Ама не е такова, не е хубав сигнал. Да, става, виж. Как го изкопаш, бе? Го изкопаш, ма знаеш ли, виж го един път ти го дай, един път ти го дай. Знаеш дали ще го дари? Трябва да е точен такова сигнал. Не, то настрани само. Не, чакай, я служи. Чакай малко. Я на таз служи. Тази слушка ще ми дадеш 100 лева минимум, 10 лева. Някой ще идва ли? Делса, лута, скалити.